Сега го напълних пистолета. Его е 210 бара. Сега ще го видим какво ще направи. С тия чашки 0,54, 4,5. Ще видим дали ще изпуска и на колко бара. Сложил съм оригиналната пружина на ударника и оригиналната тук в клапана. Сега ще видим какви скорости ще покаже. 181, 191, 193, 193, 194, 192, 193, 192, 194 и завърши първия барабан. Налягането му е 200 бара. Не знам дали се вижда, дали фиксира телефона. 200 бара точно. Беше 210 според манометъра. Втори барабан слагам. 9 изстрела направихме, сега са следващите 9. Скоростите, предполагам, се виждат. Движат се от 193 до 195. Сега и 9 даде. 199. 197. 200. 200 метра даде на 180 бара. Не тук. Явно в по-ниските налягане дига скорост. И завърши барабана. Сега ще сложим още 2 барабана и ще видим какво ще покаже. Значи изстреляхме 2 барабана. Сега слагам трети барабан. В момента е на 180-190 по средата. Трети барабан. Изстреляхме. Сега е четвъртия. Налягането е 120 бара според манометъра на пистолета. Това е четвърти барабан. $100 бара и започна леко да изпуска от цевта. Да.
Точно. Това е. 4 барабана. 110 бара. И съвсем леко издиша през цевта на 110 бара.